€100 worth of Bitcoin as of today's value, through my TV, onto the camera, onto the TV in the Netherlands, and anybody with their Bitcoin wallet ready that scans what they're going to see on the screen in a moment will be able to claim the €100 worth of Bitcoins. And there's nothing that anybody can do to stop it or to freeze your account or block it or control it in any way. So това, което вика е, сега ще покажа тук едни QR кодове и вика, в момента аз с моят телефон ще заредя на този адрес еди си колко биткоина. И когато ги заредя, те ще са там. И след което, вие снимате в момента с камера. И с вашата камера, после ще излъчите по телевизията този документален филм. И когато го излъчите, някой пък друг с неговия телефон сканира от телевизора и получава достъп до биткоините, които той е сложил там. И това, което той казва е, през моя телефон, през моя лаптоп, през вашата камера, през телевизора на пича, през неговия телефон, през неговата камера, стигат биткоините до него. И това, което казва след това е, и няма нито един човек на планетата Земя, който да може да спре тази транзакция. И това е красотата и това е силата на биткоин. Отново. Просто много ме е яд. Честно, тъжен съм. Направо, ако ще спирам с преданията, това е от тъпизма, тъпотията на новите хора. Не мога ги търпя, не мога ги търпя. Съжалявам всички крипто-новобранци, дед гледат тук. Не мога търпя хора, не мога търпя, разбирате ли? Не мога търпя. Що сте аучни газове, заради това не мога търпя. Когато аз заребях по биткоин, не се заребих, защото от човек много богач стана. Аз заребих заради Роджер Вер, заради тия думи. Никой по целия свят не може да спре моята транзакция. Каква сила е това? Няма си на представа. Вие ставате по-силни от Тръмп, по-силни от Бате Бойко, по-силни от ДСК, от Райфайзен, от Първа инвестиционна, от всичките банки. Могат да ходят на майната си, да ходят да духат цупата. Твоята транзакция минава, без да им искаш разрешението. Един патреон писа в Дискорда, каза, че иска да прехвърли пари, му спират това, иска да купи криптовалути и му спират, как се казва, иска да спират му, нали, трансфера. Разбирате ли, че ние се молим, за да оперираме с нашите пари? Преди малко говорихме за принтиране и така нататък. Как не прецакват и там? А след това пак не сме в контрол на собствените пари. Ние сме роби, бе. Просто не го разбираме. Но ние сме роби на финансовата индустрия. И Роджер Вер, това с което той ме запали, е ето тези думи. Никой не може да ми спре транзакцията. Нито един човек по целия свят. And I have my phone here. I'm just scanning the QR. Върху телевизора има един биткоин адрес, който аз тук що генерирах. И на моя телефон сега имам тук камера, с която ще сканирам този QR код. Code for the Bitcoin address on the TV. Now I have it. I'm going to send €100 worth of Bitcoins to that address. И се изпраща 100 евро. Тогава 2015 година, когато биткоин е примерно $200 и половин биткоин означава, че е изпратил, изпраща на този публичен адрес, на този публики, изпраща, я между другото искам да видя моята камера, дали ще го засече. Ма то трябва да имаш правилната апликация, за да го засече. Не съм скоро. Човек. Човек засечил. Човек засечил. Само си проверявам дали е същия адреса. Засече го, но само за момент. Сега ще го пратя в Дискорд. Ако не сте в Дискорд, влезте в нашия Дискорд. Пращам го в Дискорд в момента. Това е адреса. И сега ще ви покажа магията. Да отварям Дискорд. Скролвам тук до най-долу. Ако не сте в Дискорда, влезте в Дискорда. Линка е долу последното. И пиша в Google Blockchain Explorer. И цъка на първия резултат, който е blockchain.com, но има и други блокчейни експлорери. Не е нужда да ползвате точно това. И тук горе в търсачката пействам адреса. И избирам биткоин. И ето го адреса. И само забележете, в момента има 0 баланс. Защо? Защото той след малко ще покаже private key. С други думи, всеки, който е гледал този документален филм, има достъп до това. Но само забележете, тотал изпращане на този адрес са 3,21 биткоина. И нека да видим, скролваме надолу и отиваме до най-старата транзакция. Отиваме до най-старата транзакция. Това ли трябва да е? $130, това ще е било предполагам. О, не, не, чакай, не сме на най-стара транзакция, това заради това. Ето го, ето го, ето го. Предполагам, че и тази транзакция ще е била, примерно. Или... малко не съвпадат нещата. Няма лойка да е добавил, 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 при положение, че той след това показва private key. Тук на този адрес е добавено, добавено, добавено през годините и след това е извадено всичкото $37,000 на тая дата.
или някакви хора са обърквали, са добавили по погрешка, не знам. Но ето това е другото. Красотата на блокчейна в момента, видях адреса, сканирах с моя телефон, QR кода се превърна в този стринг, копира стринга, пратих в Дискорда, от Дискорда вкарах в блокчейн експлорера, блокчейн експлорера прочете биткоина, даде ми информацията и тара! Та, нека довършим клипа. Та той изпраща 100 евро на този QR код. И точно това канали всеки на blockchain.info, в случая друг сайт върква, няче. Друг сайт ли? blockchain.com може да провери този адрес, да види дали се тайма биткоин. И ето вика, ето тук що пристигнаха 100 евро биткоин. Само скоро, пак да сканирам това, пак да сканирам, искам да проверя. Не бе, то това е, то няма как, то, няма, то е невъзможно да се обърка. В смисъл, QR кода или се прочита, или не се прочита. Същия адрес, да. И кога е първия такова? 6 часа вечерта, но къде е датата? И ето пише, нали, като 100 евро, една транзакция total. Завършва адреса на 4BR. 4BR, 4BR. Тук завърша ли адреса на 4BR? Да, не е същия адреса. Много интересно. Що тук е последната транзакция? Първата де? Ми ще сега разбирам какво става. Боже мой. Ето, не бе, всичко съвпада. Много се извинявам, малко аз се обърках. Помните ли, че казах, че трябва да е около половин биткоин, защото тогава биткоин е около 200 долара. Нали? Сещате ли, той е бил 200 и нещо. И просто тук се обърка, защото купиш 23 000 долара. Че викам, този пък толкова много ли е изпратил? Ай, той не е изпратил 23 000 долара. Той е изпратил 100 долара. Нали? 100 евро там, което е спрямо 120 долара. Но тогава 120 долара, примерно, е бил 0,4 биткоина, което означава, че на нея дата точно, когато да снимам този филм, дайте ви им само датата. И ето вижте, и това е. Сега от тук мога да разбера от тази транзакция. Само за мен цъкам на транзакцията. И мога да видя точната дата на транзакцията. Ето я. Ето виждате ли? 8 юли, 12 на обяд. Само забележете. 8 юли, 12 на обяд, 2015 година. Роджер Вер е заснет ето това нещо. Разбирате ли? Красотата, силата, мощността, безпирането на биткоина. Току-що аз видях историята. Виждам върху блокчейн записане, никой не може да изтрие. Никой не може да изтрие. И ето тук неговата транзакция, където пише тук плюс 100 евро и обратно, нали, ресто е 258 евро, забележете. Ресто е 2,5 пъти по-голямо, нали? И ето го е тук транзакцията, ако се върнем. Ето вижте. Нали, 0,4 биткоина отиват на този адрес. И 1,06 биткоина се връщат обратно на неговия адрес. И ако цъкна на неговия адрес, ето го неговия адрес. Как е? Има ли 200 биткоин тук на този негов адрес? Роджер Вер, малко кит си пада. Малко само. Не много, но само малко. И отново, много е важно, искам да наблегна на това нещо. Роджер Вер, когато започва да се занимава с биткоин, той не започва да занимава с биткоин, защото о, човек, сега ще направя много хит, сега ще инвестирам биткоина, човек, като стане 5 ках, човек, сегоните е 200 долара, мака стане 2000 долара, човек, много пари ще изваря. Това е човек, който по това време кара Ламборджини. Разбирате ли? За какво стана въпрос? Както и който разбрал, разбрал. Не всеки може да разбере, за жалост. 100 euros. Just like that. So on this next screen you're about to see, anybody with their Bitcoin wallet that scans the private key that corresponds with that address will be able to claim that money just by scanning the code that you're about to see on your television. So if you want to take a look, here comes 100 euros ready for anyone to claim. All you have to do is scan this one right here. И ето, в момента това е bitaddress.org сайта, до ден днешен работи. Share, това тук ти е публикия и това тук ти е секрет кия. И ето сега сканирам го с моя телефон. Сканира го. И сега ще копирам private key-а. И ще го пейста вътре в Discord. Това бяха Public Key и Private Key. Private Key, ето този в дясно, който е букви и цифри. Който аз като ги сканирах с моя телефон, то ми излиза, нали, такова, то ми излиза... излиза ми стринга, както и да. Реално тия QR кода така работи, че тия точки тук се превръщат в букви и цифри. Може да е адрес, всичко може да бъде. Та, а тук е Public Key, който, нали, преди малко го използвахме. И сега идеята е следната, само забележете. Отново, този човек какво направи? Генерира адрес. От неговия телефон изпрати биткоини на адреса. Тъй като ги сканира там с телефона си, изпрати биткоини тук на адреса, след което камерата на оператора заснима private key, след което години по-късно, които бяха взети вече парите, ма те са взети, аз мога да ги сканирам, да го сканирам това нещо с моя телефон, да взема private key
и да взема парите. И никой по цял свят не може да спре тая технология просто да стане, да се свърши работата. Никой, всички са безсилни. Вика в момента са 100 евро и докато ги сканирате може да се струва дори повече. Okay, Holland, now you've just seen the power of Bitcoin. I send 100 euros worth of Bitcoin from here in Tokyo directly to you guys through this camera. И тук що видяхте силата на Bitcoin. И това нали явно е било за Холандия този документален филм. И вика, тук що видяхте силата на Bitcoin, аз тук що ви изпратих Bitcoin през камерата. Through the network, through the TV, right into your home. През мрежата на Bitcoin, блокчейна, през телевизора, директно до вашия дом. Ако това нещо искам да го направя с една традиционна банка, ще ми отнеме някой ден поне 30 евро. То в случая от него, тъй като това, как се казва, документалният филм сигурно е излъчен месеци по-късно. Тело е повече от 3 евро и така нататък. Но транзакциите тук, както и сега между другото, защото много хора са показали, биткоина, но скъпи транзакциите и нас. Не, човек, в момента транзакциите са до 1 долар. Аз над 1 долар транзакция не съм плащал тази година. Тази година. Повече от 1 долар транзакция не съм пращал. Мисля, нали, както е. И мислям беше, че и този човек, нали, вика, транзакция друго ми е по-евтина, мигновено става за до 10 минути и в същото време никой не може да спре. И той казва това е от Токио, от Джапан до Холандия. Интернационален превод. I just did it right now with Bitcoin instantly, basically for free, and didn't have to ask anybody for permission. I didn't need a bank. Ей, това е най-важното. Didn't have to ask anybody's permission. Боже мой, колко е трудно да схвана тия думи. Боже мой, колко е трудно. Ужасно е трудно да разберете, че вие сте роби. Ужасно е трудно да разберете, че банката контролира вашите пари. Не вие. Всеки път в онлайн банкирането, когато направите превод, когато еди си какво, вие молите за разрешение за тази операция. Утре, ако бъдете тагнати като терористи или не знам си какво, приключват се мача. И сега въпроса, той терорист е, не знам си какво. Няма да опам в тая тя. Терористите държат джоба си политиците, не ги мислете тях. Не ги мислете. Единственото, което аз имах нужда е аз, вас и моят телефон, за да направя тази транзакция. Никой друг не ми трябва, нито една институция, нито едно правителство. Това е истинската сила на биткоин. Силата на биткоин не е. DS8K ще удари ли, както каза план B, до края на ноември? Ще удари ли биткоин на 98K? Искам да знам. Кажи, ще стане ли 98K? Ако това ти е най-важното, биткоин не е за теб. Have fun staying poor.